Здравейте! От деветото издание на Софийския международен литературен фестивал, в неговия предпоследен, пети ден, гледате ни на живо онлайн, така че няма значение дали се намирате на площад Гарибалди, в руската степ, в Белград или на някой хълм в Лисабон. Така да се каже, достъпът до нашия фестивал се намира най-вероятно в джоба ви. И като говоря за предпоследен ден, предпоследната дискусия за днес е озаглавена Балкански ускорител за преводи. Това е името на новият проект на фондация Следваща страница, стартирал тази година. Тук при нас е Яна Генова, културолог, директор на фондация Следваща страница, инициатор и директор на Къщата за литература и превод в София. Тя ще представи резултатите от 5 изследвания на преводната литература от балкански езици на други езици в рамките на новия проект, заедно с доцент Тани Бурова, преподавател по славянски литератури в Софийския университет Св. Климент Охридски, и Иван Сършан, хърватски преводач, писател, издател и литературен агент. Те ще коментират резултатите от тези 5 изследвания. Модератор на дискусията ще бъде доцент Тани Бурова, а пък преводът по време на дискусията ще се осъществи благодарение на Лазура Средкова, за което много и благодарим. Сега казвам първо добре дошли на нашите гости и давам думата на доцент Тани Бурова. Приятно гледане. Добър вечер. Благодаря, Лили. Имаме само 45 минути, така че да започваме директно. Яна, ще кажеш ли няколко думи за проекта, за Балканския ускорител за преводи? Каква е целта на този проект? Защо го осъществявате? Ами да, 45 минути надали ще ни стигнат, тъй като темата ни днес всъщност е уж проекта Балкански ускорител за преводи, но всъщност темата ни е старата тема за това какво правим с преводите от така наречените малки езици, как литературите, написани на малки езици, присъстват в глобалната литературна комуникация. Така че това е огромна тема. Ние двете степ, включително заедно, сме работили по нея и по-отделно. Но конкретно за Балкански ускорител за преводи, това е една международна програма. Фондация Следваща страница е водещата организация и ние работим с партньорски организации от няколко балкански страни, както страни членки на Европейския съюз, каквато е България, слава Богу, така и бъдещи страни членки, надявам се. Имаме партньори в Македония, в Сърбия, в Черна гора, където партньор е самия град Подгорица, общината Подгорица, която управлява и местния панаир на книгата. И в Албания. Целта на проекта е... и разбира се, Иван Сършан от издателство Сандорф, който е с нас тази вечер, също представлява партньорска организация по тази програма. Какво всъщност правим и с кой проблем се занимаваме като група организации от много различен калибър. Някои са нестопански, други са издателства, трети са, както казах, ето градска управа. И какво правим всички заедно в този проект? Занимаваме се с темата защо балканските литератури не присъстват достатъчно по наше виждане в превод на други езици, както балкански, така и европейски, така и световни. И какво можем да направим по този въпрос? Какво да направим, така че да създадем условия да има по-интензивна това, което наричаме преводна и литературна комуникация. Цялата програма се случва благодарение на финансовата подкрепа на програма Творческа Европа на Европейския съюз, която за първи път миналата година отвори специална покана, насочена именно към тази културна колаборация между страни членки от Европейския съюз и страни от така наречените Западни Балкани. Сега, колкото и да е странно, в този проект ние като България се явяваме не като балканска страна, а като страна членка на Европейския съюз по-скоро, или по-скоро и двете. И фондация Следваща страница, която тази година стана преди няколко дни на 20 години. Честито! Благодаря. Всенародните тържества
все още не са започнали, ще ги отложим малко. Та ние във фондация Следваща страница от години работим международно и вярваме, че има смисъл в това някакви общи предизвикателства да се адресират общо, а не сам всеки да, както се казва, да измисля колелото или топлата вода. А пък за всички е ясно, че на Балканите, независимо от членство, не членство, по отношение на излаза на литература, имаме сходни проблеми. Имаме и някои специфични. Всъщност, вие сте започнали работа в началото на тази година, нали така? И се очаква проекта да продължи до 2023-та? Да, 3-годишен, но наистина проект аз... започнах да не харесвам дори тази дума. Да, и аз искам с нещо друго да я заменя. Тя е малко натоварена. Особено проект с европейско финансиране. Малко хората си представят ни неща. Това е част наистина от нашата, като фондация Следваща страница, част от нашата 20-годишна история, да правим такива неща, да свързваме хора, които имат общи интереси, вълнуват ги общи неща, искат нещо да направят по някакъв проблем. В нашия случай литературен, и свързани с културната политика. Така че ние това правим, използвайки тези проектни възможности, така или иначе. До сега какво сме направили? Са заедно с партньорите. Завършихме 6 изследвания на ситуацията по отношение на превода от балкански езици, от партньорските страни, към други езици. Имаме 6 текста, библиографии, обглеждащи, картографиращи ситуацията. А за какъв период от време се отнася? 2015 до 2020. Значи, 5 години. Да. За да видим какво се случва, какви са тенденциите, защо едни неща се превеждат, други не. И това, което предстои, голямото нещо, което предстои, са една международна академия по литературен менеджмент. Нещо, което за първи път ще се случва, мисля, че изобщо в Европа, не само на Балканите, до година. И след това още един път след 2 години ще съберем ключови издатели, агенти, фестивални менеджери, хора, които се вълнуват от това да създават условия повече преводи да се случват. Ще ги съберем на едно място в продължение на 5 дни с една много интензивна програма. Така че това е голямото нещо за до година. И накрая целият проект ще завърши с едно представяне във Франкфурт на Панаира на книгата. Тоест, вашата работа е насочена по-скоро към тези звена междинни, така да ги кажем, между книгата и издателя. Точно така, посредниците. И преводача, посредниците, агенти и подобни институции, фундации и така нататък, които насърчават подобни... Точно така, да. Тоест, ние не финансираме директно превод, издаването, нито финансираме директно пътувания на писатели, да кажем, нещо, което е много важно. Нито финансираме резидентски програми, а свързваме тези хора, им създаваме платформа да се срещат, но преди това правим тези изследвания. Ще бъде мапинг. Много интересно да ги чуем само преди това, може би да се обърнем към Иван Сършен, който е точно литературен агент и издател, за неговата гледна точка и участието неговото в балканския ускорител на преводи. Hello. Hello from... Здравейте, Загреб. На всички казвам здравейте. Аз съм много щастлив да бъда част от този проект Балкански ускорител на превод, защото тази инициатива, или може би по-добре да я наречем това сътрудничество, е нещо, което със сигурност ще промени пейзажа. Онова, което авторите, издателите и преводачите търсят, вглеждат се, какво се вглеждат те на Балканите днес. Ние сме едни много малки пазари, много малки литературни сцени, но сме много близки един до друг.
и искаме за нас да се знае. Искаме да знаем какви са пречките, препятствията, но и какви са възможностите, които ни се предоставят за преводи на нашите издания, на нашите книги. Тези преводи могат да бъдат обменени. И искаме тези преводи да се случат много по-често, с много по-голяма честота. Да чуем какви са досегашните изводи всъщност от тези изследвания за последните 5 години. Кои автори, какви книги се превеждат най-много? Яна? Ами да, това е дълга тема. Която ще представим накратко. Преди това, да, добре, ще се опитам много накратко. Нека преди това да се опитам да кажа кои са... Като всяко обобщение, това ще е много субективно. Това, което аз направих е, че прочетах всички тези 6 изследвания, които, между другото, като методология се базират на едно наше изследване от преди 10 години. Има го тук в жълто, превод и преход, в което ние мисля си, че тогава някак си трасирахме, прокарахме партина в едно поле, което беше малко мътно и измислихме, трябваше да измисляме методологията в крачка. Да, тези 6 балкански изследвания покриват периода 2015 до 2020 и покриват преводи на автори от Сърбия, Македония, Северна Македония, Косово, Босна и Херцеговина, Албания. И Черна гора, разбира се. Към всякакви езици, да. И ние се опитваме да хванем тенденции, да, на това, което съм направила тази вечер, игнорирайки хиляди детайли, които са много важни, но се опитах да сумирам някои неща, които си мисля, че са любопитни за зрители в България на един литературен фестивал. Но преди това, само да кажа, не е изобщо учудващо, че предизвикателствата, за които ние си говорим в България по отношение на присъствието на българска литература в превод, са доста сходни, а пък в тези страни има и едни допълнителни. И кои са тия общи неща, които се явяват винаги, ние си ги говорим и тук от години, в тези държави не чак толкова отдавна. Става дума за един и същи проблеми по отношение на преводачите, на тяхното обучение, израстване, като въобще на тяхната, на техния малък брой, на обективна липса. Говориш за малкото преводачи от съответните езици. Да, от съответните езици. Като тук, може би Сърбия е тази, която може да се похвали с... т.е. Сърбия е, нека така да кажем, единствената страна, която не се оплаква активно от намаляващ брой преводачи. Всичкото свързано, целият разговор свързано с упадъка на славистичните и албаноложките катедри по света. Цялата голяма тема за това всъщност трябва ли да разчитаме само на университетските катедри за възпитание на бъдещите литературни преводачи. Това е ли достатъчно в един глобализиращ свят? Появата на нови преводачи, които са от смесен происход или двуезични, естествено двуезични, това се появява в повечето изследвания и на съседските държави. Навсякъде имаме един същ купнеж по липсващия литературен агент и страхотни надежди, че такава фигура най-накрая ще се появи. Може би Иван ще се включи по тая тема. Насякъде имаме купнеж по една по-мъдра национална културна политика по отношение на износа на литература. В България трябва да кажа, че програмите претърпяха доста сериозно развитие и мисля, че виждаме промяна в последните 10 години. Навсякъде изключително важна е ролята на подкрепящите организации. Били те национални или международни, като например наградата на Европейския съюз за превод или, разбира се, Традуки, когато говорим за Балканите. Тоест ролята на тези
организация ключова и можем да си, само може да си представяме какво би се случило, ако тя ги нямаше. Как ще изглежда... Или какво не би се случило по-скоро. Какво съвсем няма да се случи. Да, как ще изглежда пейзажа без тях. Да. И като след малко като видим авторите в превод, това ще стане също ясно. Извиня, че те прекъсвам, но има ли да кажем разлика между позицията, в която се намират в момента България и Хърватия, които вече са членки на ЕС, и останалите страни, които предстои да станат? Тоест, влизането в Европейския съюз отразява ли се по някакъв директен начин до достъпа, да речем, до фондове, до някакви по-широки възможности за насърчаване на преводите? Може би Иван би се включил тук, но не мисля, че директно. Има индиректни. Когато цялата ситуация в страната по отношение на прозрачност на публичните разходи, примерно, по отношение на изобщо на правила, на формализиране на институциите, така да се каже, свободното придвижване на хора, всички тия неща индиректно се отразяват и при нас, и в сферата на превода, но не мисля, че по отношение на достъп до фондове не е определящ. Може би Иван наистина, ако иска да допълни нещо тук от опита си на хърватски издател и писател също, и агент. Yeah, well, definitely. Да, разбира се. Откакто Хърватска влезе в Европейския съюз, някои неща в културен смисъл се промениха, подобриха се, бих казал. В областта на културата и литературата обаче все още има много стандарти, които сме наследили от миналото, и те трябва да бъдат подобрени, трябва да бъдат повишени. Това, разбира се, засяга и преводите. Да кажем, дори заплащането на преводачите е различно от това в западноевропейските страни. Институционално, разбира се, че нещата се подобриха, защото има дългосрочно планиране. Това ни се позволява от европейското финансиране. Но независимо от стандарта в индустрията, има още много неща, които биха могли да бъдат подобрени. Бих искал да коментирам и още нещо. Промените в перспективата на превода, така че да може да изпращаме свои книги, преведени на европейски езици, отвъд границите на нашите държави. От гледна точка на Хърватска, тя беше засегната, разбира се, от балканските войни, които се водеха преди 20-тина години. На пръв поглед мислехме, че това няма да има никакъв положителен или страничен ефект, но за щастие, колкото и да е странно да кажа това, миграцията, която се случи през 90-те години от другите земи в бивша Югославия, Босния, Косово, Хърватска, Сърбия, много хора сега живеят в други европейски страни. Имаме много двуезични преводачи. Трябва да ви кажа, че те са едни чудесни застъпници за нашата литература. И не просто застъпниците. Много от тях са чудесни писатели, като Александър Хеми, който се споменава тук в едно от изследванията. Саша Станишич в Германия, той живее и работи там. И много други писатели из цяла Европа и в цял свят. Така че промените в поколенията, между поколенческите различия и авторите, и преводачите вече пътуват много повече от преди. Това ги обогатява в сравнение с преди 20 или 30 години, когато преводачите биха образовани, учеха чужди езици. У нас сега те могат да учат, да научават чуждите езици в чужбина. Много от тях говорят повече от един език, много от тях са двуезични. Опита им е много по-богат. Има всевъзможни комбинации от владеене на езици, на които може да се превежда балканската литература. И именно това сътрудничество то създаде
някои общи гледни точки, общи ъгли, като цяло за балканската литература, тя да бъде много по-добре позната, много лесно разпознаваема навън, извън Балкани. Всъщност, действа ли такова обобщение точно балкански литератури, като, как да кажем, като някаква шапка, като общо определение за литературите от Балканите, или когато излизат извън родните си страни, те се възприемат отделно и всяка сама за себе си? Къде дали действа? Когато се превеждат, да кажем, на езици маркет... извън Балканите... Еми, както се казва и по други поводи, зависи кого питаме. Ако питаме издателите, например. Пак зависи кой издател питаме. И самия Иван Сършен преди 2 години, 3, той ще ме поправи, ако греша, той направи, имаше една такъв опит за брандиране на балкански автори, през, първо като балкански и второ като през един специфичен жанр, нуар. Mm-hmm. И той направи една акция с каталог, ще ни каже, може би сега или по друг повод, дали е била успешна. Аз много бях впечатлена от хрумката. Първо, те са балкански, а второ работят в някакъв конкретен жанр. Някакъв, да. И това, аз съм сигурна, че маркетингово, така да се каже, работи. Разпознаваемо е, изважда Балканите и специално бивша Югославия от асоциацията, която все още седи с войните. Да. Изважда страни като Албания и България, пък от другите асоциации за постсоциалистически преход, постпреход и всички тия неща се заскобяват. Така че дали работи освен това, на някои места работи, на други не. Което има ли рационално обяснение или просто е... Преводът до голяма степен наистина е въпрос на понякога на не съвсем рационални неща, нали? Зависи от много фактори, не винаги може да се предвиди, но има ли рационално обяснение, да кажем? Кога работи и кога не? Не, това са, нали, вече сложни геополитически, маркетингови, брендинг теми. Зависи от отделното издателство, как реши да... какъв маркетингов подход mm-hmm. избере. Предполагам, че и зависи от медиите след това пък. Също как ще го представят. В една и съща страна, да кажем на немски, предполагам, че един балкански автор един път би бил представен като балкански, независимо какво пише, друг път като просто български mm-hmm. или сръбски. Да чуем наистина, Иван, би било интересно да ни разкаже за този опит с балканската нуар литература. Накратко. Excuse me, just for... Извинете ме, само за секунда. Трябваше да кихна, така че не чух последното изречение. Yes. Yeah. Ами проектът, книгата е наречена Балканският нуар и той, на него му беше даден старт от едни гръцки издатели, може би преди около 6 години. Те имаха турски издател, който трябваше да издаде тази книга и осъществяваха контакти с най-различни писатели на Балканите и издатели, за да може да имаме представени всички части на нуар жанра от различни балкански страни. Те се свързаха с мен, тъй като аз редактирах една книга, наречена Загреб нуар, за да бъде тя издадена от един американски издател и тя да стане популярна в цял свят. Това бяха много различни истории от различни градове в Европа и по света, написани в нуар жанра. И тогава беше много съществено това, че свързвайки се
един с друг, разбирайки се, хайде, нека се съберем, нека да съберем различни автори в една книга от Балканите. Цялото нещо с преврата в Турция се случи с военния преврат. Мисля, че беше преди 5 години, може и да греша. И политическата ситуация в Турция се влуши драстично, много бързо, буквално за ден. И издателя, не знам дали той затвори, но както и да е, планирането приключи до там. Издателите и редакторите, единият от тях живееше в Истанбул. Те се озоваха в много тежка ситуация. Буквално бяха на улицата с този проект. И тогава установихме, че политическата ситуация в балканските страни може да окаже влияние дори върху жанр от литературата, който не е задължително, не цели никакви политически перспективи, който не е ангажиран политически по абсолютно никакъв начин. И това беше обратната точка. Тогава всички издатели, всички писатели от проекта установиха каква е тази съществена и дълбока връзка на политиката с всичко останало на Балканите. Това е нещо много типично за нас. И тогава за добро или за лошо, Кастаниотис, този гръцки издател, пое проекта нататък. Проект един вид намери своя дом, къщата, която да го издаде. През 2017 година книгата беше издадена на гръцки и ние я промотирахме на различни фестивали, в различни панаири на книгата. Вътре има и български истории и разкази от Мануел Икономов, който е български писател, който вие вероятно сте чували и знаете. Всички се събрахме заедно, презентирахме книгата, дори във Франкфурт, на франкфуртския панаир на книгата. И установихме, че има огромен потенциал, който може да бъде използван. Огромен потенциал стои за този жанр на литературата. Навсякъде, където отивахме, това заглавие «Балкански нуар» беше познато. Имаше огромен интерес към това заглавие от всички аудитории, от всички читатели. Тоест явно има жанрове и поджанрове, които могат да бъдат експлоатирани, по които може да се работи на Балканите или от Балканите като цяло, като територия, като географска стойност, като една измислена земя дори, защото това е темата не е проучена, не е разработена. Балканите в литературата, мисля, че тази тема трябва да бъде разгърната много повече. По-големи читателски среди трябва да има достъп до тази литература. В тази връзка да чуем изводите от изследването, които обещахме в началото на разговора, така че по всички правила на драматургията, Яна, трябва да ги съобщиш. Аз трябва да ги съобща, обаче имам компютърен проблем, както винаги. Както винаги в такива ситуации. В такива ситуации, да. Нека да кажем, че преди, решавайки компютърния проблем, изследванията наистина са много богати на материал. Те ще бъдат налични на съответните езици онлайн. И сега имаме пред нас първото издание печатно, но скоро ще имаме и от другите страни. Това, което виждате в синьо тук, е сръбското изследване, което излезе първо. Обаче нали, много набързо наистина можем да минем през някои особености, може би, на резултатите по отделни страни. Преди това не мога да включа компютъра, така че ще карам на спомен от днес. Ти ще ги преразкажеш. Ще карам на спомен от... иначе бях подготвила някаква да сумирам резултатите.
Може би, ако... Сега първо само да... Другото важно нещо е, че тук нямаме патос по сравняване. Нали? Не е идеята ние... Сравнованието. Да. Подобно българско изследване ще излезе в началото на следващата година. Като един... продължение на превод и преход, вероятно. Да, 10 години по-късно. 10. В което ще видим пък какви са тенденциите по отношение на преводите от български. Ако много бързо трябва да мина през резултатите, това, което виждаме е, че разбира се, в региона има особености, които са си специфични, в които така, имаме общи проблеми в български и в региона, но има много специфични неща. Например, поради турбуленциите, историческите, появата на нови държави, разделянето на разпадането на бивша Югославия. Когато изследваме преводите от дадени автори, се появява този парадокс за идентичността на автора. Тоест, към коя литература? Към коя литература, към чий символен капитал, така mm-hmm. да се каже, да бъде приобщен. И разбира се, христоматийният пример е Андрич. В изследванията на партньорите ни Иво Андрич присъства и в сръбското изследване и в босненското, като номер едно, разбира се, като Нобелов лауреат, но интересното е, че той получава Нобеловата награда 61-а година, до ден днешен продължава активно да се превежда. Тоест, той е най-превеждания автор от сръбската литература. Можем за да момента. Кажем, да. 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 Това е интересно, защото... И даже в последните 5 години има 35 нови превода. На Андрич. На Андрич. По отношение на Сърбия, разбира се, там е цялото наследство на 70-те и 80-те години. На едни автори, които са, как да кажа, космополитни, като, да знам, Данило Киш. Данило Киш, вероятно. Да, Пекич. Всичко това, разбира се, се отразява и на... и до ден днешен на присъствието на сръбска литература в превод. Сега ние сме гледали последните 5 години. И там, освен Андрич, слава богу, при липса на компютър, печатния... Ето, че хартията все още е важна. Все още е важна, да. Имаме Андрич, след него е Павич, Данил Киш, пак продължават да бъдат най-превеждани. Обаче хора като Басар, Горан Петрович са в първата 20-тица, като тези автори, тези, които са в първата петица, имат широко присъствие на голям брой езици. А някои пък от авторите имат, както ние казваме, тежко присъствие на един или два езика. Това mm-hmm. са много, много различни случаи. Различни са причините за това. Така че те трябва да бъдат разглеждани различно. Това, което е любопитно в сръбския случай, е, че Зоран Живкович, не знам, за мен това беше непознат автор, жанров автор, присъства веднага след Басар, Киш и подобни. С страшно много преводи. Над, само секунда, почти 20. И това е човек, пишещ в жанра на научната фантастика, science fiction, получил голяма международна награда и това води моментално до успех в подношение на жанра, което не е много типично за авторите от така наречените малки литератури, не броя скандинавски. Да, но от, примерно, източноевропейските наистина не е, по-скоро е прецедент. Да, интересно, значи че... това е едното, което... Да, извинявай. Щях само да отбележа, че е интересно, че в началните места са в тази... не е класация, но в това изследване за най-превеждани автори са всъщност автори утвърдени от поне 20-30 и повече години, защото обикновено като че ли поне от другите източноевропейски литератури така най-много се превеждат току-що излезли неща.
По отношение на Сърбия също се превеждат. Разбира се, също се превеждат и там другата особеност е, че Ниновата награда явно има влияние не само за популярността на дадения автор в страната. В изследването се занимава с конкретни примери. Арсениевич през 90-те, Пищало, мисля, че беше малко след 2000-та година. Как получаването на Нинова награда директно води до голям брой преводи, което в България, за съжаление, не можем, може би, да се похвалим с подобна престижна и разпознаваема за чуждестранния издател награда. Има ли разлика, да кажем, в авторите и книгите, които се превеждат към другите балкански страни, примерно на български, и тези, които се превеждат, да кажем, на немски или на френски или на английски? Ами не. Това, разбира се, означава, че и в България доста добре и широко се превежда от балкански езици. И в самите изследвания е видно ускорен вътрешно-балкански обмен тече. Диалог, във всички посоки. И включително и България е включена в него. Сега, има отделни, разбира се, отделни автори, които са популярни, както казах и преди малко, на определени езици. И така това си тече с години. Те имат име, един същи издател, повтарящи се няколко издания, като, например, Драган Великич на немски. Един автор, който в България не е безкрайно популярен от сръбската съвременна литература. И другото, което прави впечатление, Иван може би ще каже дали е така, има определена зависимост между регионалния успех, който предшества по-широкия. В личните, така индивидуалните кариерни истории в превод на съвременните автори, най-популярни от Балканите, като, не знам, Гоце Смилевски, Лидия Димковска, която беше сега на гост на фестивала дистанционно, кой още да кажем, изключвам Нобел лауреати, разбира се, като Кадаре и Андрич. Съвременни автори, те първо се случват на Балканите, в съседни езици. И след това, но не задължително, разбира се. Не всички, които са популярни тук, имат широк излъз навън. Да чуем наистина Иван Сършен какво би добавил към този въпрос за най-превежданите автори, логиката на преводите. И да го попитам, понеже наистина този въпрос за липсата на агенти се повдига от години, като че ли изглежда, че когато се появят литературни агенти в тези така наречени малки литератури, всичко ще потръгне по-добре. Неговият опит това ли показва? Има ли наистина въздействие тази позиция, функцията на литературния агент? Ами литературният агент, разбира се, че може да помогне много. Има различни пазари, различни традиции. Някои, като например в англосаксонския свят, там традицията е да съществуват такива агенти. Там всичко функционира през тях. Френската традиция е малко по-различна, болшинството от важните сделки се случват през издателите, не през агентите. Но ще се върна една крачка назад. Онова, което Яна каза по отношение на междубалканското сътрудничество и процента на по-старите писатели, по-новите писатели, които се превеждат на други езици, мисля, че е много важно да представяме съвременната балканска продукция, издания, новите автори, които са живи, които пишат, които произвеждат литература. В същото време е много важно и да имаме обмен на опит между самите балкански езици, помежду им, особено важните писатели, защото нашите
читатели ще разберат връзките между нашите езици, между нашите литературни традиции, тъй като те са изключително близки. И всъщност тази взаимосвързаност съществува от години, дори когато не си признаваме, че тези връзки съществуват. Ще ви дам един пример. От издателска къща, в която аз работя, Сандорф, ние публикувахме преди 5 години един великолепен класик български Вера Мутафчиева и най-известната й книга Случаят Джем. Публикувахме, също така издадохме друга историческа нейна книга Великият архипелаг. Но Случаят Джем беше изключително успешен в Хърватска. По няколко причини. Първата причина беше, че Мутафчиева е такъв великолепен, брилянтен автор и всеки, който някога е искал да чете исторически роман, аз винаги казвам, че тя е най-добрия исторически писател, романист, който някога съм чел в живота си. А аз много обичам исторически книги, историческа художествена литература. Но Вера Мутафчиева притежава всички елементи, които я правят великолепен писател. И дори в нейната книга Случаят Джем, тя говори за героя на султана Джем, който също така е протагониста на Иво Андрич, който също беше споменат по-рано. Той в своята книга Прокълнатия двор. Има толкова много близост, толкова много неща, които си приличат между балканските литератури. Споделяме дори героите, онова, за което пишем. Лесно ни е да разбираме общата основа. Има толкова много великолепни автори, които можем да прочетем и можем да преведем, идващи от нашите страни. И не е толкова трудно да се запознаем с тях. За мен да чета Мутафчиева, аз на практика вече бях запознат с това колко близо българската и хърватската литератури са или изобщо като цяло литературата на бивша Югославия. Те са изключително близки. И това е нещо много важно. Вътре на Балканите, а извън Балканите, да представим автор, идващ от тук. Аз като агент смятам, че трябва да може да говорите по начин, така че да стигнете до сърцето и до ума на издателя там, в чужбина, в Европа или в света. Не е нужно да обяснявате всички малки различия, всички специфики. По-важно е да можете да посочите какви са приликите, какви са общите неща. Те са от съществено значение. И това е моята стратегия като агент. Когато работя като агент, винаги се опитвам да използвам именно този начин на съпоставяне, на оприличаване, да виждам кое е общото между авторите. Когато говоря с някой, например, в Норвегия, няма да сравнявам Мутафчиева и Андрич, но може би ще я сравня с Джилбърсън. Но това е метода, който аз използвам. Метода на приликата. Метода на общото. Защото това ни прави много разбираеми. По същия начин приликите между балканските автори и онова, за което те пишат, предмета, който те описват в книгите си. Всички тези взаимовръзки, които съществуват с тази литература, да намерите общото с световната и с европейската литература, да направите тази съпоставка, да откриете онова, което ви свързва. Това е най-важното. Особено като говорим за класиците на Балканите, защо превеждаме Казанзакис все още и толкова много? Той е класик, защото той пише за нещо, което е специфично балканско, но от друга страна
Той е една много интересна личност и дори в Гърция той не е считан за пример на гръцката литература. Той е като нещо много своеобразно, от което печели цял свят. Той е един световен автор. И днес ние на Балканите имаме много интересни, силни личности, своеобразни островчета, които са в това Балканско море, островчета на чудесна балканска литература. И когато говорите с някой в чужбина, разказвате за балканската литература, изглежда сякаш описвате един чудесен архипелаг от свързани острови, които са прекрасни. Мисля, че Иван създаде една прекрасна и идеалистична, утопична картина на балканските литератури като общност, Яна. И разбира се, че времето, което имахме, приключи. Разговорите за превода никога не свършват като чели. Последно изречение. Да. Иван се вълнува от близостите между балканските литератури. Аз се вълнувам във връзка с това, че днес може би имаме нов министър на културата. Аз се вълнувам от това балканските министри на културата също така, както ние на Балканите се превеждаме взаимно, те пък от своя страна да се виждат малко по-често, да обменят опит и идеи и да някакси да мислят заедно по отношение на излъза на балкански литератури в превод, а не всеки да се спасява самосиндикално. Това явно е коледното и новогодишно пожелание на Яна Генова за културата за 2022 година. Дано се сбъдне. Благодаря на Яна, благодаря и на Иван. Явно ще говорим за балканския ускорител на преводи и още. Благодаря и на всички, които следиха този разговор онлайн и хубава съботна вечер.